Аз съм Dynamic Fox и днес, както виждате, играеме Town of Salem. Ще се казваме Firebug. И да, започвам нова поредица на Town of Salem. Извинете, че не съм снимал от дълго време, но имах работа и не можах да снимам толкова. Но вече ще снимам по-често, защото си оправих всичко. Вътре. Доктор. Доктор е таун роля. Това е добра роля, да. Town of Salem е игра, ролева игра, където има 3 вида такива. Има Town, отстрани може да го видите, където пише Rollist. Има Town, има Мафия. О, боже мой. Има неутрал. Има неутрални роли. И да. Аз съм доктор, който може да хилва през нощта. Си пишеме в Last Will, си пишеме доктор Firebug. Пишеме Night One. И ще... Не можем да хилнем Waterbug, защото той се показа, че е мейора. И не можем да го хилнем. Но ще хилнем The Nice Guy. Да, него ще го хилнем. И той не беше атакуван. И тук ще пишем Not Attacked. Опа. Добре. Пишем най-2. Джейсън. Ветеран. Ветерана може... Той е таун роля, т.е. добра роля, която през нощта може да започне да си обикаля къщата с пушка и който мине до нея да го убие. Ескорт. О, боже. Ескорт е също таун роля, която например има... Аз съм доктор и искам да хилна той е The Nice Guy. Но ескорта ме е роблокнал, както се казва, и аз не го хилвам. Не мога да го хилна, защото съм роблокнат само за една нощ. Да си играе таун роля е хубаво. Ще пробва да добият Queen Hat Fabric. Така че ще я хилнем. Или ще го, не знам. Дали ще я... Ще я, да, ще я хилнем. Добре. Започва ножът втора. Ще хилнем Queen Fabric. Добре. Така, да видим дали ще откот. Нека да проверим. Not attacked. Оп, метри. Да, да сега е лефна от играта.
беше атакнати от... да Виджилиани. Това е Виджилиани. И... Виджилианите може да вземе оръжие и да убие някого през нощта. Но трябва... Тоест, в първата нощ не може да направи нищо. Трябва да изчака до втората. И тогава ще може да убие някого. Добре, сега ще почнем да... Добре. Хакаме Джу, защото шерифа е намерил сирил килъра. Може би. Може да не е медиум. Трябва да е serial killer. Или werewolf. Но хубав скин. Тъп. Да се види. Да, ще хилнем това Самуел некой си. Самуел кой? Джейлъра може да затваря през нощта хора. О боже. И така. Този Джейлър е много глупав. Екзекют на доктора. Джейлър е същата там роля. Той може да екзекютва, той ме екзекутира. И той умрях. Не можахме, защото бяхме желати. Този Джейлър. Добре хора, мислим да започнем още една игра на Ranked Practice. И ще видим какво стане. Тази игра може да се закупи от Steam или да се игра онлайн. Ще има линк за играта онлайн в описанието. Ще се казвам Фарбък. Опа.
Сега ще видим какво ще ни спъне. Executioner. Тук може да ви покажа Юра на Беслинчев листъпна. Да. Executioner, за да спечели, той трябва да... В смисъл ще му дадат някое име, някоя стука, която е добра роля, т.е. таун роля. И Someone Cares е той. Ми е таргета, трябва да го бесим тук на бесилото. За да спечеля. Тук ще си направим, че сме шериф. Ще кажем, че Someone Cares. Ще кажем, че е мафия. Ще го копираме това. През деня ще го поставим. И ще видим дали ще спечелим. Не умряхме Night One. Това е хубаво. Но първо ще го поставим това. О, майора, умрях. Mesmo trouxa, atualização aqui. Ако трябва да линчим само Керс. Ако искам да спечеля. Ако успеем, ще спечеля и това е целта. Тоест трябва топич. Да го обесим. Хизма. Добре, моля. Не. Мислим, че сега ще ни убият. Да. Ще ни убият. Нищо. Сега трябва да се защитаваме. Няма си даваме Innocence. Nope. Така ще гледате как падам във водата.
И така хора. Мисля да приключа клипа, само да ви кажа, че тази наставлен, както ви кажа, може да се закупи. Сега ще видим колко струва. Момент. Струва 2,50 евро, така че не е чак толкова много. Около 5 лева. В момента само това се махва. Дава ви, ако си купите играта, ви давате този скин. Тук. Дава ви такива златни монетки, с които може да си купувате неща от шопа. Какво друго ви даваше, Работно се. Даваше ви... Не знам точно какво друго ви даваше. Момент. Да видим. Не, всъщност тя е 5 евро, но е намалена на 2,50. И така хора, мисля да приключвам тук клипа. Благодаря, че гледахте. Аз бях Динарик.